Една от най-добрите книги за 24-та година, това е "Щастието и избор". Книгата е основно за личностно развитие, изключително впечатляваща, завладяваща книга, която се чете точно на един дъх. Вътре защо да си я купите? Защото вътре ще намерите най-различни практически съвети за любов, благодарност, как да намерите път към себе си, творчество, положителен начин на мислене. Също и неща, които съм преживяла, които са ме впечатлили, защото ние сме родени не да страдаме. Ние сме родени от любов и умираме за любов. Щастието е състояние на духа. Посланието на книгата е, че абсолютно всеки един човек, всеки един от вас, от нас, той е роден от любов и умира за любов. Щастието е състояние на духа. Книгата ще ви насочи как бързо и лесно да се пренасочи фокуса, защото огромна част от хората те съжаляват или за грешки от миналото, или се страхуват за бъдещето. Вътре ще получите насоки, ще откриете как бързо и лесно да се центрирате, да се радвате на сегашния момент, защото щастието е тук и сега. Да не съжалявате за грешките, защото това е трупане на опитност. Болката пък е послание да променим начина си на мислене. Нива ни дава супер много енергия, научи да устояваме личните си граници. И абсолютно всеки може да си капсулува повече такива красиви и щастливи моменти. Вътре също ще откриете как да постигнете душевен мир, как да изградим един по-добър живот, как да разберем по-добре себе си, как да превърнем живота си в игра, радост и забавление. Защо на някои хора винаги им върви, а на други не. Как да открием тайните на истинското щастие. Ще си позволиш ли да бъдеш щастлив, ако отговорът е да, тази книга е за теб. Щастието и избор може да намерите в книжарница Хеликон в цяла България, Store.bg, на книжния пазар, който реши може да последва. Имам страничка във Facebook, казва се "Книгите на Иванка Петрова". Там има и телефон за връзка, може и лично да напишете. Благодаря.